И така, твой ден продължава. Мартин Димитров от Демократична България включваме сега на пряката ни линия. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Имахме един разговор преди малко с Любомир Дацов и Георги Вълджев. Темата беше за и против еврото. Смятате ли, че вие сте един вид, цитирам, евроатлантическа тълпа в парламента, която я е страх да се проведе референдум за еврото и да се питат хората, защото хората ще ли да кажат категорично не? Сега това са, давате си сметка, базни приказки на много объркани хора. Това е политическо говорене, само да кажа, понеже цитирах предишните ми гости и до тяхната експертна оценка ще стигнем. В случая ви питам в чисто политически план. Да, в чисто политически план това са приказки на много объркани хора, които търсят дадена тема, по която хората имат страхове, за да експлоатират и да се опитват да спечелят дивиденти. Лошото е, че ако се върнем на полето на икономиката, евроизацията или еврозоната е изключително важно решение, което особено в тежки години на покачване на лихвите е още по-важно, отколкото в един спокоен и благоприятен период. Защото влизането в еврозоната означава ниски лихви и за гражданите, за бизнеса и за държавата, която взима кредити. А ниските лихви могат да означават, че един бизнес ще продължи да съществува, че нови бизнеси ще бъдат създадени, че нови работни места ще бъдат обявени. Тоест, това е част от икономическото развитие. Какво обаче ще се случи с инфлацията? Защото пък това е другото, което се говори много усилено от ваши политически опоненти и от политици, които казват не на еврото. Видяхте данните от днес и от тези дни. Най-високата инфлация, знаете къде, е в Унгария. Тези хора, които не искаха еврозоната, даваха за пример Унгария. Унгария с 23% инфлация през ноември месец, но на годишна база. Това е най-високата инфлация в Европейския съюз. Днеска рухнаха всички тези на хората, които казваха дайте да сме като Унгария, защото еврозоната било по-лошия вариант. Данните показват обратното. Пак казвам, най-висока инфлацията в целия Европейски съюз в момента в Унгария. Точно те прилагат модела на внос на суровини от Русия, обявяваха това за голям успех и вижте докъде ги доведе, какъв е крайният резултат. Какъв ще бъде развоя на събитията? Смятате ли, че изобщо има достатъчен заряд в това да се събират подписи сред хората и наистина се стигне до референдум? Такова нещо не е необходимо. Темата е доста експертна. По-скоро има смисъл от информационна кампания спокойно да се обяснява на хората. Хубаво е, че вие правите такова предаване, каните гости. Например, във всяка една страна, влезнала в еврото, има доклад на Евростат, който показва, че влиянието върху инфлацията е направо незначително. 0,3 промила. 0,3 промила значи 0,3 на 1000. Тоест, покачване на инфлацията заради евроизацията няма да има. Сигурните ефекти от приемане на еврото, както казах, са по-ниски лихви, по-ниски транзакционни разходи, защото не се налага да купуваш и продаваш валута, което означава ползи за туризма, ползи за търговията, т.е. нарастване на износа, вноса. Но най-вече износ е важен, защото няма превалутиране, няма такъв вид транзакционен разход и това е полза за всички търговци. А знаете, на България 60% от търговията с Европейския съюз. Освен това, възможност и Европейската централна банка да помага с ликвидност на страни като България, което в трудните години може да се окаже критично важно. И още нещо да ви попитам, защото много се говори и за този доклад на БНБ, който така, ние стигнахме до него. Той беше недовършен, сега може би вече е завършен. Чели ли сте го вие? Какво пише там? За какви предупреждения отправя Централната банка, съответно нейния управител, защото и той се цитира от различни политици? Ние видяхме и слушахме ръководството на Централната банка, те дойдоха в парламента. И знаете ли какво ги попитах аз? Аз ги попитах следното нещо. Че ако ви е страх от нещо, трябва да ви е страх от следното. Да дойде управление в България, което може да премахне валутния борд за 15 минути и да предизвика хиперинфлация от стотици проценти за няколко месеца. Защото валутния борд в България е въведен със закон. Да, това е страхотна реформа.
работи перфектно. Обаче идват едни популисти, казват, ние тук много хубаво ще управляваме монетарната система на България и могат да го премахнат за 15 минути. От това наистина трябва да ви е страх. И всички, които не искат евроизация, всъщност казват следното. Те искат да спрат процеса на интеграция на България към Европейския съюз, който процес, между другото, е силно забавен. Ние последните 15 години, както станахме член на Европейския съюз, виждате, няма нито Шенген, нито еврозона. Всъщност тези хора искат да заведат България другаде, вероятно към Съветския съюз, не го казват, но всъщност това е тяхната цел. Добре, на финала на нашия разговор, тази дискусия ще продължи, аз съм убедена в това, и между вас политиците в парламента, и между хората, и между експертите, така както показахме и преди малко, между Любомир Дацов и Георги Вълчев тук при мен в студиото. Но да, кажете ми сега, днес се връща мандата от страна на ГЕРБ СДС, той очаква се да бъде изпълнен, да има състав на кабинет, който да бъде предложен и да бъде гласуван, доколкото знам аз, в сряда. Много са спекулациите. Имаме едно лице, вече ясно, Драгомир Заков от кабинета Петков. Министър на отбраната беше тогава. Доколкото така се говори спекулативно към момента, той ще бъде част от този кабинет. Равно отдалечени от лица на ГЕРБ, спекулацията за Делян Добрев и Деница Сачева, 24 часа според свои източници, последно четох, че така се опровергава. Ако този кабинет е съставен с експерти, равно отдалечени от ГЕРБ, възможно ли е все пак в последния момент Демократична България да промени своята позиция и да гласува в подкрепа на този кабинет на професор Николай Габровски? Знаете, нашата позиция, това няма да се случи. Ние сме казали, че виждаме със втория мандат възможността за създаване на правителство. А защо не бихме подкрепили първия мандат? Защото не виждаме необходимите гаранции за ключовите реформи. Ние стигнахме до тук, включително невлизането в Шенген, защото тези ключови реформи, като съдебна реформа, върховенство на закона, реформа на прокуратурата, нарочно бяха забавени и ГЕРБ има сериозна вина в целият този процес. Така че подкрепа на техен мандат би означавало тези реформи да не се случат. Благодаря ви, господин Димитров, за това, че се включихте в ефира. Ние ще наблюдаваме с любопитство и интерес днес за 10.30 какво ще се случи и какъв кабинет ще бъде съставен от ГЕРБ СДС. Съответно пък в сряда ще видим и как ще протече гласуването и дискусиите по кабинета в пленарната зала. Успешна седмица ви пожелавам. Уважаеми зрители, следват новините сега. Всички водещи теми от днешния ден. Гледаме и слушаме.